Здравейте, потребители на VBOX. Това е първият ми клип, който снимам. Днес ще ви покажа стадиона си. Това тук е. Тук се продават билетите. Тук са билетите в този съндък. Сега пускаме. Това тук е главният вход. Както виждате, автоматична врата. Е по-модерно. Тук са феновете. Купуват си билетите, идват си на място, сядат и си гледат матча. Така, направо ще прекуся терена, не ми се занимава да заобикалям. Тук са скамейките, тук са резервите. Така, сега това тук са събликалните. Тук на един отбор. Лампите, така. Тук трябва да пише имената на футболисти, но съм се занимавал. Тук е абсолютно същото, няма какво да ви го показвам. Така, тук са треньорите, нали, напъстват своите играчи все пак. Гледали сте мачове. Вратарското поле с вратата си, както трябва. Центърът. И сега ще ви го покажа отгоре как изглежда целият ми стадион. Ето така. Надявам се, че ви е харесало. Аз съм The Best Player 95 и очаквайте още клипове от мене. Довиждане!